Другия голям проблем е престъпността сред циганската общност, където имаме същия синдром, затваряне, капсулиране. Техните лидери, барони, циганските лидери, те са същото време гангстерски босове. Те имат полза да затварят това население, да го държат ниско образовано, без образование, неграмотно. За да може да го използват за проституция, наркодилърство и всякаква престъпна дейност. Като печалбите от това отиват в босовете, но те дават по веригата така, че да го държат това население затворено. А кварталите, в които то живее, не плащат данъци, не плащат ток, вода, нареждат се за социални помощи, за детски надбавки. Не работят, като казват, няма работа за нас. Как да има работа, като ти не можеш да четеш и да пишеш? Когато се създадаха училища, които специално да поощрят децата от това население да учат, с автобуси, закуски и всичко това. Те не ходят. Родителите не ги пускат. Защото те им трябват там. Те им трябват, за да може да станат джипчи още на 9-10 години. Да ги пратят да просят, където събират много повече пари, отколкото ако работят да проституират и така нататък. What do you think is the proper policy then? Според вас, коя би била подходяща политика? Specifically on gypsy issue. Най-вече по отношение на въпроса с цигани. Политиката на даване на възможности за обучение, задължително основно училище, основно образование, изискване и санкции, ако това не става. Тоест, да не се дават социални надбавки, детски и други, ако децата не учат в училище, ако поне един родител няма средно образование или основно образование, ако не си търси работа, наистина само имитира, че е безработен и така нататък има си. Но това изиска много сериозен държавен контрол. И тук стигаме до другия порок. Обикновено правителствата не искат да осъществят този контрол, защото това население те го използват отново като избирателни единици. Напоследък, вече последните, може би, 10 години, най-големият порок на изборите в България е купения вод. Аз мога да се закълна, че ние цигански гласове не сме купували, но мисля, че няма друга партия в България, която да не е купувала гласове на цигански махали. Схемата е следната. Дават се пари на босове отговорници, които събират личните карти, паспортите на населението. И те под строя отиват и гласуват там, където им се каже. Some people I've talked to in the Roma community have the same
opinion. Аз съм се срещал с представители на ромската общност и някои от тях са на същото мнение. Also about И по education. отношение на образованието. Сигурно. I suppose so. And I'm curious if you've worked with Дали those people in the Roma вие community сте to come up with an alternative работили с policy. самите представители на ромската общност, за да изработите някакви политики заедно? Аз нямам изпълнителната власт да го направя. Ако имам изпълнителната власт, правителство и съответно механизмите на властта и финансите, аз бих подходил по този начин. Бих поставил така нещата. Няма колективни права и свободи няма. Има индивидуални. Всеки е отговорен за собственото си развитие. Но тези общности там трябва да се разчупи стената, те да бъдат принудени да изучават своите деца, да ги пращат на училище. Да бъдат измъкнати от тая криминогенна среда. И тогава децата, образовайки се, всеки един от тях ще разбере, че той може да се развива индивидуално. Те сега не могат дори да го разберат, защото смятат, че живота се състои от живота в гетото. Както американец казва, аз съм по националност американец. Може да съм от пуерториканец, може да съм латино, може да съм цветнокож и така нататък. Той е американец. Някак си тук стана, като че ли ние се борим за това да бъде престижно, националната принадлежност българин да бъде престижна. Тогава самия жител на гетото, той ще иска да се нарича българин, а не циганин или ром. Аз се опасявам, че и редица чуждестранни организации и фактори внушават на тези хора да поддържат, че те са нещо друго различно и да се държат различно. Ако те имат на самосъзнанието, че да, ние сме българи, тук сме родени, между другото, те антропологично не се различават много, не са цветнокожи, не са както тъмнокожи от белокож, нали, в Америка. Някои от тях просто почти нямат никаква разлика. Освен това, българина, подчертавам, той никога не е бил негативно или расово негативен към другите. Когато обаче започнат вълна от престъпления, които идват от тези общности, той започва да се настройва против. А това се случи в България. Няма село българско, където къщите да не се ограбват от подобни общности цигански. Пък циганите, за да вземат социални помощи за децата, са длъжни да ги изпращат на училище. И кръгът на сбърканата ромска интеграция и сбърканата държавна политика се затваря и става омагьосан. Циганският проблем обаче се задълбочи при правителството на ГЕРБ. Всички знаем какви пари се отпускат за ромска интеграция и къде отиват тези пари. В джобовете на ромските босове. Знаем и кой е прекият виновник за неуспеха както на ромската интеграция, така и за провала в борбата с циганската престъпност. Цветан Цветанов, който е председател на Националния съвет за сътрудничество по етническите и интеграционните въпроси. А с този проблем на държавата се сблъскват учителите. Вижте обаче как държавата под управлението на ГЕРБ го решава. От президентството излязоха с концепция Integrate Манgali. Според сайта на президента, от правителството похарчиха нови пари, незнайно за какво. Единствената партия, която предложи адекватни мерки за справяне с циганския проблем, е партия Атака. От партията искат да се забранят новините на турски по националната телевизия, да се говори само на официален български, да се създават доброволни отряди, да се повишат санкциите в наказателния кодекс за крадци на метали, проводници и релси.
От Атака настояват за изрична забрана на ромското мешере като антиконституционна и противозаконна саморазправа. Националистите припомнят, че е необходимо принудителното извеждане на всички цигани, самонастанили се в държавни, общински и частни имоти. Циганите трябва да знаят, че не са над закона, категорични са от политическа партия Атака. Правителството обаче не хае. Той има нужда от ромски гласове. Идват избори. А Иван Вазов знаете ли кой? Да. Таблицата, знаеш ли за умножение? Таблицата за умножение? Не! А Васил Левски кой е? Васил Левски е нашия училищен. Апостолът! Какъв апостол е? Дето написа азбуката. За алуминий, аламин не мога да променя нито терминология, поне гледам практическа някаква насоченост. А те на алуминия викат аламин. Аламин и ние го знаем, госпожо Аламина. Тук обаче едно. Кой ни управлява и какво им е обещал? Дойде 2-3 пъти, тук гласувайте за Кой? Бойко Борисов. Тук беше ли Бойко? Те много добре знаят, че идват избори и ги чакат с нетърпение. Чакат този, който им е обещал пари отново да дойде, да им даде пари и да пуснат гласа си за него. Те знаят, че веднъж на 4 години се превръщат в значими и затова са сигурни, че никой не би предприел нищо срещу тях. Това разбират те под ромска интеграция. Не може да генерализирате. Да, и затова сега искаме да дадат Министерството на вътрешните работи на Атака, защото ги подкрепяхме 2 години. Кой да стане вътрешен защото министър? българския народ ги подкрепи. Кой да стане вътрешен министър от 2 Атака? милиона българи ги подкрепиха. Той също с кандидат за вицепремиер. Да, Ние знаем как се справим с вътрешните работи. В момента това министерство не работи. Как ще се Превърнато справите? е в предизборен Ако клуб. сварите циганите на сапун ли, господин Сидоров? Не дайте с тия глупости, защото осъдих вашия водещ Слави Трифонов. Отсъдих го за тази лъжа. Зададохме ви въпрос дали одобрявате тези скандирания. Осъдих го. Може ли да отговорите? Одобрявате ли 6 години вие лъжехте, че аз съм казал тази фраза. 6 години лъгахте от тази циганите на сапун? И накрая го осъдих. След 4 години процес. Одобрявате ли това го скандирания? прикривате? Одобрявате ли репликата циганите на сапун? Вие в Дайте лично да качество. демагогствате. Питам Точно ви. заради тази реплика, Задавам защото въпрос. пришихте на мен. Сложихте Задавам фото. Аз ви въпрос. осъдих.